Йоу, разбирач, ето го поробителя, бе. Виж го, бе, няма такъв поробител. Ей, тук трупат кинти и... Его офисчето, трупат кинти, да може нашето момче да изсе последен. Видя ли го на Белгия, бе, човек? Бре... Още не мога да повярвам как може 15 години да караш във Формула 1 и да не можеш да се научиш да взимаш най-майсторския завой. Видя ли го, е? Вече колко? 7-8 дена ма държи Белгията. Нашето момче много се излага, ма и Рикардо кефи, ей. Много кефи, то с Рикардо, бати пича. Не прави грешка. Браво на момчето. Сега ще кажеш къде съм. Къде да съм, батка? Барселона. Много камп. Мале, гледай, на всеки ъгъл. Гледай пак, поробител. Виждаш ли ги? Виждаш ли? Поробителите тук е яко. Ей, тук трупат кинти, взимат паричките на хората и ги влагат нашето момче. Овиецкия. Ох, друго. Усмивка, излагаш се. Стига писа с тези 10 ника, бе, човек. Стига, бе. Никой няма да го изде Алонсо, бе. Никой няма да ти го отнеме. Не се притеснява, човек. Още 9 години със сигурност имаш да го гледаш как ще крета 5-6 и ще взима 50 милиона заплата. Не искам да се притесняваш, ще получиш някой инфаркт с Боянския двамата. Пойто и нещо. Моля се. Не дей така. То твоето бива заблудено сама. То няма такава заблуда, бе, човек. Направо стоя и се чудя как е възможно някой да е толкова заблуден. Обаче да знаеш, ти не си заблуден. Ти си просто скрита хейтърска лимонка на Фетел. Гледай косата. Ай, момчета, това е за сега. Днеска